Salt Under the Bridge и една Red Hot Chili Peppers. Сега трябва да си сложа микрофона на пианото, защото нямам Синбек за нея. Може ли да ми усилиш микрофона на перкусиите? Разбира се, ще ти усиля перкусиите, само че трябва да штракнеш микрофона, за да се чува. 7 раз. Усилене. Още веднъж? 1-5. Добре, слагай микрофона под перкусиите. Оле. Може и над перкусиите. Хицо, ти няма ли да пееш? Около перкусиите. В зависимост от траекторията може и да са зад перкусиите. Като ми свирят моята песен и ще изпея. Коя е твоята песен? Бяг си. Майде. Чакай сега. Смисъл и други да се слушват. Хицо, кой да пее? Бяхте песен, нали? Виждате ли шум какво представлява народа всъщност? Изпод моста? Точно така. Под Дунав мост. Две. Две. Аз трябва да не е под бричката. Under the bridge. В зависимост от гледната точка може да се трактува по различен начин. Под бричката. Бридж. Под бричката. Може да е бич пилот. Да. Изпод бричката. На ремонт на москвич. Добре, чакай. Cause she's my companion. I walk
Благодаря.